Тествам добавка без аналог на българския пазар. Autogar. Добавката е за третиране на двигателно масло с TMF 2000. Това е една уникална формула, която намалява разхода на гориво и намалява триенето до 70%. Днес ще тестваме именно тази добавка с маслото Aveno 5230 VIF Multi. Маслото е познато на всички, тествали сме го много пъти, винаги издържа по 5 кг, но и днес за теста ще му пуснем една контрола. Контролата представлява контролен тест, за да видите, че няма чужда намеса в маслото. Използвайки фитнес тежести от по 1 кг, започвам да прилагам тежест. Маслото, разбира се, издържа 5 кг. А ето какво е износването. Ще преместя триещата се ролка леко в страни, за да триеме на нова траектория и ще сложа 5 мл от добавката в ваничката на машината. TMF технологията на Autogar е използвана дори и в техните добавки за бензин и за дизел, както в гресите и техническите спрейове. Започвам прилагането на фитнес тежести от по 1 кг. И това е невероятен резултат. 10 кг и машината работи сякаш няма тежести. Това е добавка без аналог, приятели. Заповядайте в Реновация БГ или на посочения телефон за всички добавки и технически спрейове на Autogar, а за всеки, който иска масла, филтри, добавки над 50 евро, безплатна доставка, заповядайте.